ако да кажем, че противникът е висок, колкото не е, това е неговата глава, ето този удар ще ви донесе 4 точки. Сега ще покажем как един удар ще ви донесе 3 точки и това е един много зрещ, много красив удар. Не лечен. Този удар в глава ще ви донесе 3 точки, като това е удар, който нанесен в каската, буквално е нокаутиращ удар. Това е известният в таеквондото удар бразва. Много жесток, много мощен удар. Сега, естествено могат и удари в когото, удар в когото с крак до ръчаги. Почнем. Пак. Така, до ръчаги смени тия неща и си служи тренировъчните платенки, защото тия не удържат. До ръчаги е страничен към шичен удар. Ако нанесете в когото на противника, ще ви бъде присъдена една точка. Значи с крак и с ръка в коло една точка. Обаче, ако направите удар с завъртане в колото, ще ви бъдат дадени 2 точки. Това стимулира комбинациите. Тоест на една олимпиада, ако излезе с дълбок различен от